следващия гост, дами, господа, младежи, момичета, е доста голям професионалист в своята област. Също така ми партнираше изключително добре на всички глупости в епизода от диванчето. И за разлика от повечето в тази поредица, всъщност той планува да се върне в Китай. Китай беше. По-добре вижте, защото мина време, аз много забравям. Да, вижте. Казвам се Йордан Яков и съм на 25 години и съм се завърнал наскоро от Китай. И имам филмово студио, което отворих с още 9 мои приятеля, които може да отидете да видите някой ден. Сега няма да го казвам, няма да съм чак такъв инфлуенсър, но сега нещо друго трябваше да кажа. Защо съм в България? Е защото ковида ми пусна котвата тук, така да се каже, и не можах да се върна в Китай. И останах тук и по стечение на обстоятелствата стана така, че си направих студио, което малко или много изисква все още да съм тук, докато то не пролети. Мисля, имам, даже може би октомври месец се връщам за проект, ама краткотрайно. Докато това, което съм започнал тук, не... не започна само да се движи. Културата на Китай е много, не знам, много разнообразна, но някакси винаги така приветлива. Това бих казал. От Китай най-много ми липсва, със сигурност най-много това, което ми липсва, са хората. Другото, което ми липсва, е да ям сутринта дъмплинги след като съм бил на бар цял вечер. Липсва ми снимките, защото там продукциите са много големи, съответно не игра с малки играчки, съм 12 кВт, там 10, там. Но да, най-вече ми липсва с приятелите, защото... Ами и Китай ми липсва. Малко ли много ми беше втори дом. В Китай хората решават проблемите как? Зависи до какви проблеми говорим, но например, ако се спре полиция, чужденците си решават проблемите, като почнат да говорят на друг език или просто се измислят и те се отказват. Другите проблеми, които мога да решиш са, понеже знам за... Да, така да е. Ако си теглиш техника някога и той ти каже голяма цена, ти почваш да пиеш ракия с него, китайски ракия, така си решаваш проблема. Много добре става безплатно. Другия начин мяташ пари или просто... Ако, сега малко расистко е, но ако си чужденец Китай, горе-долу нямаш много проблеми. Така се решава най-големия проблем, бих казал, но това да не губи за китайското посолство. Аз много обичам, ще се завърна. Моля ви, пуснете ме обратно. В Китай би било още по-хубаво, ако... Така се движи с тази кола, че бих казал по-малко трафик. Окей, в България се чувствам и осъзнах, че... В България се чувствам много, как се каже, защитен и осъзнах, че не ми харесва толкова. Имайки предвид, че нали, всеки познава хора, ало, трето, пето. Харесва ми, че съм вграден от хора и защитен, но ми липсва и осъзнах, че ми липсва да не съм. Си някакъв различно. В България всички си мислят, че, но всъщност... Добре. В България си мислят, че всичките са много екипно настроени, но всъщност много пъти се осъзнава, че сме големи индивидуалисти тук. Тук се прекалява за сметка на... Не знам, тук има някакси два варианта. Или много прекаляваш с работа за сметка на щастието, или обратното, много си щастие за сметка на работа. Фудро. Това е, според мен. В България искам да променя.
Това е труден въпрос. Малко по малко някакси има мирогледа на хората. Не знам, някакси има сравнение с Китай. Китайците, които познавам, които са били в чужбина, са живяли, и китайците, които си останали в Китай. Има доста голяма разлика между дете. И някакси това понякога присъства тук. Не го видно. Така да. Готов съм за таксито ми. Тук много ми харесва, че имам много близки приятели. Също време. Но това е странен факт в сравнение с миналото лище, което ми подаде. Странната жена, която минава. Аз не я познавам. Ще ви разкажа една смешна история. Това е Майк Мелкови. Добре, ама това е една интересна история. Вечерта сме и отиваме в студентския град на Пекин и влизам в един магазин за алкохол. Аз и Стивен. И ние сме си взели сам момчето, което е една триколка с голям багажник, но е като мотор. И от багажника се возиме всички. И то е на електричество и влизаме в магазина. И в този момент виждаме двама чернокожи. Единият седи в ъгъла, а другия от касата паща бутилки и ги мета по пича. И нищо не се знае какво става. И естествено аз като мен си влизам. И викам, какво става? Той и другия, единия беше оплашен от другия. В този момент идват полицайите. Аз съм казал на Стивън да обърне триколката сам на учето, за да сме готови да бегаме. Аз въобще нямам нищо общо с Дайтори, но искам да помогна пише, защото се чувствах съпричастен. При което, нали, те си говорят нещо там, полицаите, и ние газ през входа. Стивън вече е запалил сам на учето и беше движен с 10 км в час. Ние се мятаме отзад, правиме десен завой. И по едно време усеща, че не сме заредили сам момчето. И в този момент полицаят почне да търчи, се изравнява с нас, фаща, изключва сам момчето, взима ключа и ги вкарва Стивън и чернокожа в районното. И сега те, докато биват вътре разпитвани на, знаете, на гръцки и на какъвто и да е друг език говореше човека, защото те нищо не говореха никакъв китайски, аз имах мисията да взема сам момчето обратно. Съжалявам. Имах мисията да ни спася триколката, което, а полицейското управление цялото е стъклено. И те си го бяха паркирали в ляво. Платих на едни пичове да направят една сбоджа в дясната част, за да мога да вземем само момчето, и го бутах 3 км. Докато го прибера на училището, но това е също една интересна. И всичко беше наред накрая. Нямаше никакви проблеми. Мамо. Примерно. Опа. Ако ви е харесал епизода ни, изчакайте следващия. Може да ни последвате в Instagram, Channel 4 Podcast. И в Facebook, Channel 4. И да видите също така подкастите, които направихме, които се намират в нашия сайт. И не само. Но влезте в нашия сайт. Channel 4 Podcast.com.